Тази седмица в Западна Европа пак се развихри истерия, че мизерните българи, основно нашите братя роми, ще ги залеят и ще им изядат крем-брюлето. В пресата, особено английската, ни наричат крадци, бедняци, използвачи, убийци, изнасилвачи. По телевизиите ни дават интервюта с дебели и дебилни пияни англичани, които казват, че столицата ни е Букурещ. Нищо. Това не е толкова обидно. Букурещ е хубав град. За друго ме боли. У нас българите казаха 5 приказки за нелегалните емигранти и веднага ни изкараха ксенофоби, фашисти, расисти, нацисти, варвари. А сега цялата богата Европа ни нарича сган, а нашия политически елит мълчи като детероден орган. Ако това са европейските свобода, равенство и братство и свободно движение на хора, не ви ги ща. Като прочета нещо от този психопат Найджел Фарадж за простаците от посткомунистическото пространство и почвам да сънувам Варшавския договор, когато като чуеха за нас, трепереха като цигане с разстройство. Абе, богатите европейци, кой направи България комунистическа страна? За Ялтенската и Потсдамската мирни конференции чували ли сте? Кой ни даде на Съветския съюз? Вие, господин Чърчил, господин Рузвелт и господин Труман. Ние ли сме виновни, че Червената армия е напредвала за един месец 300 км, а вашата армия напредвала с 30? Кой тегли червената черта през картата на Европа и каза: това е за вас, товарищ Сталин? Вие, богатите европейци. Уважаеми зрители, не си мислете, че страхът от нас е от днес. Той е от далечни времена. Ще ви прочета част от спомените на френския сержант Жер Оливие, който се изправя, изпратен е да се бие срещу 23-ти Шипченски полк в Македония през 1916 година в района на Кенали. Цитирам: не съм виждал още българи, но които са ги виждали, разправят страшни работи. И ротният командир потвърди, че тия диваци българите били и човекоядци. За да успокоят френските войници, командването на Антантата им казва, че срещу тях българите са много малко, а повечето са германци. Но ето какво се случва. Продължавам цитата. Какви ти германци? То бяха българи. Брадясали, страшни, черни църволани. Видях ги с очите си, макар и отдалеч. Целите покрити с косми, с пъклени очи. Тъкмо навлизахме в окопите им и сякаш изпод земята изскочиха чудовища. Нададоха дивашки викове и като бесни вълци се втурнаха право към нас с ножове, бомби и ятагани. И ние хукнахме назад, а уния страшилища надали адски викове тичат подирени, гърмят, хвърлят бомби, колят когото сварят. Бил съм се и в други боеве, и при Сома, и при Вердюн. Но такава страхотия и такъв бесен народ не съм виждал. Боже, Боже, Францио, къде ни изпрати? Точка на цитата. Такива са били дедите ни в бой за родната земя. Горд съм, че съм внук на такива чудовища и вълци. Българското рало се е превърнало в огнен меч,
защото са посегнали на родината ни, а обикновените селяни са станали валкирии заради малките си нивици. А на новата Римска империя, която днес нарича Европейския съюз, ще кажа: наричайте ни варвари. Нали знаете кой е превзел Римската империя? Варварите. Така че чакайте ни. Ние идваме. Бутницата идва. И всяка обида ни прави по-силни. Леки сънища.